Важно заседание на общинарите в София. Столичният общински съвет решава дали да подкрепи проектобюджета на столицата. Заложените пари, около които днес ще тече дебатът, са над 2 милиарда и половина лева. Софи Цветкова ще ни каже има ли реални шансове това да се случи. Софи, добър ден, слушаме те. Добър ден. Вече втори час Столичния общински съвет обсъжда бюджета на София за 2024 година. Финансовата рамка, с която ще разполага общината, е в размер на над 2,6 милиарда лева. В план сметката са включени предложения както на граждани от обществените обсъждания, така и на всички партии от Общинския съвет и независимите общински съветници. Все още обаче не е ясно дали проектобюджета ще бъде подкрепен в зала. Предложението на екипа на столичния кмет Васил Терзиев е увеличение с 58,9 милиона лева, като тези средства ще бъдат използвани в секторите здравеопазване, сигурност, транспорт и други. Какво казаха на влизане в залата тази сутрин общинските съветници? Чуйте. Точно на този ден, преди два месеца, внесохме първото ни предложение за бюджет. Това го превръща в най-обсъждания и разглеждан бюджет на София. И се радвам за това. Това е знак, че всички тук са положили усилия да защитят по възможно най-добрия начин интереса на софиянци, както го разбират. В капиталовата програма, в ремонтите и в инвестициите ще видите съвпадение над 95% с бюджета Фандъкова, който ние подкрепихме през септември. Така че надявам се да не използва този подход и за друго. Разбира се, че няма да го подкрепиме. Бюджета, както и колегите преди нас казаха, че е плах и неамбициозен. Но най-странното е, че те казаха, че имат 90% при покриване. Това, което ние говорим и на групата на ГЕРБ, докато бяха управляващи на Фандъкова, че всъщност и техните бюджети бяха неамбициозни, не решават нито един хроничен проблем в града. Ще бъде гласуван, надяваме се, един уникален бюджет. Не случайно използвам тази дума, защото първо той е рекорден за размерите на София, никога до този момент не е бил в такъв размер, но второ, за първи път имаме толкова демократичен бюджет.